Урок 6. Част 1. Чуйте диалозите. Диалог 1. Христо, имаш ли време утре? Защо питаш? Защото имам 2 билета за концерт. Концертът е утре, в четвъртък. Ще дойдеш ли? Съжалявам, в четвъртък има и футбол. Аз ще бъда на матч. Жалко. А какво ще правиш в края на седмицата? Не помниш ли? В събота и в неделя ще бъдем на планина в Рила. Ще дойдат и Кристин и Франк. Диалог 2. Ще ходим ли на ски през януари? На ски през януари? Добре, но ще отидем и на море през юли. Обещавам. А кога ще отидем на планина? Може би през септември? Чудесно. Прелиствам календара и записвам. Част 2. Чуйте диалога. Диалог 3. Здравей, Елена. Къде беше вчера? Здравей, Кристин. Вчера бях на концерт. Какъв беше концертът? Това беше концерт на Софийската филхармония. Къде беше концертът? В зала София. Беше много хубаво. За съжаление, Христо и Ива не бяха на концерта. Преди това бяхме заедно. Те бяха в стрес, защото утре ще имат изпит в университета. Затова бях сама, но не съжалявам. Част 3. Писане. Упражнение 1. Чуйте текста. Попълнете. Месец май е. Кристин и Франк посещават България за първи път. Те ще разглеждат забележителностите на град София, музеи, галерии и църкви. Имат среща с Елена и Христо в фоайето на хотела в 19 часа. Във вторник ще ходят на концерт, а в четвъртък на театър. В събота ще бъдат на Витоша, а вечерта ще вечерят в ресторант с български ястия. В неделя ще ходят на рожден ден на Елена. В понеделник ще пътуват за Германия. Част 4. Слушане. Упражнение 1. Чуйте разговорите. Маркирайте вярното. 1. Кога е новата лекция при професор Петров? Лекциите на този професор са много интересни. Бях на лекция миналата сряда. Мисля, че е след 2 дена. Днес е вторник, ще я слушаме в петък. 2. Нина, имам билети за концерт. Ще дойдеш ли? В събота съм на рожден ден, а в неделя съм на гости. Кога е концертът? Концертът е в петък от 19 часа. О, това е добре. Къде ще бъде? В театъра, в голямата зала. Чудесно. Ще дойда с удоволствие. 3. Иване, кога празнуваш имен ден? През януари. Имам приятел, казва се Йордан и той има имен ден през януари. Това е хубава традиция, но аз нямам имен ден. Не е вярно. Казваш се Андрю, имаме празник Андреев ден. Ще празнуваш през декември. Упражнение 2. Чуйте информацията и маркирайте вярното. София е красив град и има интересни забележителности. Тук идват туристи от различни държави – Турция, Италия, Франция, Индия, Китай. Тук сега са Франк и Кристин. Те няма да бъдат дълго в България. Ще бъдат в София до петък. Във вторник ще ходят на концерт, а в четвъртък имат среща с студенти по история. Студентите ще разкажат за университета, а също и за България. Вечерта Кристин ще ходи с студентите на ресторант. Франк ще бъде в хотела.